Здравейте, мили хора! Супер щастлива съм, че мога да ви поканя на моя първи дръм фестивал до сега. Ще имам честа да открия София Дръм Фест на 15 май, неделя, в Grindhouse Skate Club. Нямам никакво търпение да ви покажа нещата, над които последък работя и да се видим, да си поговорим, да обменим опит и да се насладим на всички артисти, които ще вземат участие в тази годишното издание.